Звълненията на Рождество Христово и с нетърпеливото очакване на годишните празници. Здравейте, уважаеми телевизионни зрители, добра стига, приятели. Аз съм Кирил Аспарухов, а вие смилите за култура на телевизия Черно море. В началото на месец декември станахме свидетели на петото издание на поетичните литературни празници Варна 2019. Това беше петото издание на рецитаторският конкурс. Но за първи път имаше и литературен конкурс. След една мощна гала, в която обявихме победителите и в двете направления, рецитатори и творци с неща посветени на Никола Йонков Вапцаров, имах неизразимото удоволствие да разговарям и с Майя Вапцарова. Поводът беше повече от вълнуваш и необходим. В архива на полицията тя попада на последния стихотворение, написан от Никола Йонков Вапцаров, и едно есе. Как да не разговарям с нея и да не ви приобща точно с този исторически момент, белязан от деня на разстрела на шестимата българи. Затова се позволявам от ваше име да прегърна с душата си Майя Вапцарова, да й благодаря, че прие тази покана и разговаряме точно за това, което се е случило преди идването и във Варна. В ръцете си държа това стихотворение, ксерокопие. Обърнете внимание, нека да се поразходиме по него. И след малко ще имаме удоволствието да чуеме това непубликувано до сега стихотворение. И то от внучката на поета Никола Йонков Вапцаров. Майя, здравей! Добър ден на вас, на вашата публика, която аз обожавам, защото е една културна публика. И благодаря. Как попадна на тези неща? На едно място обявява три стихотворения, ние приобщаваме с това стихотворение хроника. Сега, то не може всичките стихотворения. Има някои от стихотворенията, които са само, дет се казва, жалоните на това, което той е написал. И за това аз ви казах, той три пъти се е опитвал да все пак да създаде формата, да създаде релсите на това стихотворение, което за мен струва ми се не е стихотворение, а едно послание към човечеството. Едно, може би, по-силно послание дори и от борбата е безмилостно жестока. Той ги пише в последния момент. Това би трябвало да бъде преди не тях. Не знаеме още кога е написано. Не знаеме, защото всичко е твърде ново. Всичко това е абсолютно неизвестно. Но това стихотворение, съдържанието на това стихотворение, за мен е един апотеоз на всичко онова, което Вапцаров е искал все пак да каже на народа. И това, че в неговата поезия никъде не е написано заглавието, за което той винаги, винаги е пледирал, това е Бунтът кипи. И всъщност, може би ние с вас бихме могли да си позволиме, като го прочетем, без да променяме. Това е просто или да го кръстим Бунтът кипи, или да вземем втория ред от неговото стихотворение «Столетия сме чакали за час», което според мен също е много силно, защото действително столетия чакаме, за да излеем онова, което е необходимо на българския народ. Тогава нека да чуем точно това стихотворение. Моля? Да го чуем. Да, само че може ли да не е от ръкописа? Аз ти подавам ксерокопието. Да. За първи път не влиза днес у нас историята с кървавата мутра. Столетия сме чакали за час. Ще потърпим сега дима барутен. Но после, след жестокия погром, когато прашни, морни и укъсани се юрнете назад към своя дом, ще ви посрещнем злобни и навъсени. От глад ще вием в пустите поля, на глутници ще ви следим в горите, в гърдите ще избухне дива страст и мътен блясък ще гори в очите ни. А на финала има едно изречение –
което или е начало на ново стихотворение, или, не знам, други хора го тълкуват като част от, от това стихотворение, недовършено. Какво е това изречение? Да. Защото няма ритъм, значи в гърги, няма рима. В гърдите ще избухне дива страст и мътен блясък ще гори в очите ни. Ала не мислим да умираме. Ала не мислим да умираме. Да. Това е финалното изречение. Това е финално, но то е отделено също с абзац от останалите. Затова аз още не знам като как да го тълкувам това нещо. Но царовата кръв в тебе какво ти подсказва? Че това е ново стихотворение. А са отгоделяли 9 часа от разстрела? Изглежда точно така. А това е все, за което вече се носят легенди преди да е публикувано. Някой чул, не дочул, разбрал, не разбрал, а в тебе има препис от него. Какво ще споделиш от това есе? Това есе, то е интересно, защото аз просто търсех да видя имало ли е хленч в тези хора, имало ли е някаква молба, но тук въобще не става дума за хленч. Не зная по какви причини, края на стихотворението не можах да довърша. Получи се засечка и аз го изоставих за 2-3 дни. Това е фактически интересното, което той признава просто пред себе си, че някъде не е успял да стигне до... А имал желанието да пише още и още. А имал желанието да пише амбицията. Той го казва преди това, че имах амбицията да пише още и още. А как завършва есето? Есето... Ами аз още не съм го подредила, ще извините, но... Това са може би последните редове. Мисля, че да. Лицата, които бяха поставили вече книжните качулки, се оттеглиха и веднага... А ние веднага запяхме то, с който падне в бой за свобода. Последваха и стрелите. А защо толкова късно се откриват тези ръкописи? Не знам. Тези ръкописи са открити от един човек, който се опита да напише книга, но никой не му е обърнал внимание за това, което той е писал. А вижте какви ценни неща споменава този човек. Той говори и за присъдата. Например, към 16 часа се съобщи, че присъдата ще се изпълни по отношение на осъдените на смърт. В 19 часа в стрелбището на Софийския гарнизон при Арсенала. Към 19:30 пристигна арестантската кола с осъдените, свещеника и други официални лица. Към 19:50 дойде комендантския адютант със свещеника и съобщи, че е разрешено осъденият Антон Попов преди екзекуцията да се венчае за Росица Манолова, дъщеря на бившия министър Христо Манолов. След малко пристигна и автомобила с младоженците, придружен от сестрата на Антон Попов, брата на Петър Богданов, а именно Стефан Богданов, жената на Никола Вапцаров, жената на Петър Богданов. По искане на Антон Попов, от осъдените дойдоха да присъстват на венчалния обряд само Никола Вапцаров, Атанас Романов, Петър Богданов. Другите останаха в колата като изолирани. Да се надяваме ли, че тези неща, открити в архива на полицейският участък в София, ще видят да бял свят след обработването им, след доказването на автентичността им? Аз мисля, че да, това е наше задължение и аз ви благодаря, че вие правите такава гласност за тези скъпоценности.
За мен това са скъпоценности. Не знам дали са за вас, но защото тези хора са носили живец, а това са фактически на този живец последните думи. И представете си, че все пак почти 80 години след това тези неща отново оживяват разстреляните в гарнизонното стрелбище. Май, надявам се те да видят бял свят. А как би обобщила ти петото издание на Въпцаровите дни във Варна, този национален рецитаторски конкурс за любители? Това е също едно великолепие, което звучи не само в ефира. За мен това, което става тук, то е едно земетресение, не случайно идващо след земетресението в Шабла. То е едно земетресение, което съживява хората отново. И аз затова казах, че бунтът кипи е фактически онова заглавие, може би, което независимо от моторните песни, независимо от всичко, да, би могло да се прибави към поезията на Въпцаров. А как коментираш това, че малки деца на 3-4 години, до един възрастен дядо на 96 години, всеки по своя начин рецитираше вяра и усещаш как за тази вяра и днес бронебойни патрони няма открити. Вълнуват ли те тези изпълнения? Естествено, че ме вълнуват, защото е невъзможно на тази възраст деца, според мен даже не е справедливо спрямо тях, да ги караш да казват това стихотворение, в което има все пак смисъла на един по-възрастен човек. Но тези деца и те беха толкова много. Това ме изуми, че толкова много деца се привързват точно към това стихотворение. Вяра. Значи тая вяра е необходима на обществото. Щом като те на 5 години беше вчерашното дете, което изпълни вяра. И всъщност това е някаква щафета. Щафетата на мира. Дали защото е предадена от по-възрастните? Защото тези малки деца някой трябва да им е чел тези стихове. Да. Но те явно ще продължат да разпространяват вярата, което е изключително важно. И аз съм безкрайно благодарна за това нещо. Аз си позволявам от името на телевизионните зрители да ти благодаря за това присъствие, участие и този огън, който предаваш и с тези публикации, с тези моторни песни, които ни приобщават към творчеството на Въпцаров, да си ни жива и здрава и да ни радваш и със своето творчество като режисьор, поет, документалист. Ти това го умееш. Аз благодаря на теб, защото ти си един от будителите в национален мащаб, който никога не забравя Въпцаров. Бил съм на 3-4 години, когато съм рецитирал вяра. Ти ме уби. Така, уважаеми телевизионни зрители, приобщих ви с вълненията на Майя Въпцаров и с моите. Повода беше повече от прекрасен петото издание на Въпцаровите дни във Варна, рецитаторският конкурс, на който Майя Въпцарова беше член на жури и прочитането на това непубликувано до сега стихотворение от Никола Йонков Въпцаров. Благодаря ви и ви желая весели празници с усмивка и от сърце.